Здравейте, Валери Илиев съм аз, от град Монтана, на 28 години съм, всички ме познават като Валю. Занимавам се с браснарство над 15 години. Работил съм 7 години в България, след това заминах в Германия. Там работех 4 години в град Берлин. След това заминах в Австрия, в град Виена. Там също имам 4 години стаж. Върнах се в България заради семейството си. Обичам си родината и искам тук да се развия. Започнах работа в барбершоп Александров. Може не скромно да звучи, но ние сме най-добрите. Можем в барбершоп Александров да се погрижим за вас и специално за вас. За най-елегантното и професионално постригване заповядайте в барбершоп Александров. Бръснарница Александров се намира на булевард 3 март 93, точно срещу детската кухня. Заповядайте в барбершоп Александров. Ние с колегата ще се погрижим за вас и вашата визия. Барбершоп Александров!